Доброто с първите за деня новини по света у нас. Национален протест и масирано полицейско присъствие в първия работен ден на депутатите след лятната ваканция. Есенната сесия на парламента ще започне под обсада, след като организаторите на протестите срещу правителството и главния прокурор призоваха недоволните да се съберат пред новата сграда на Народното събрание. Депутатите ще бъдат посрещнати от протестиращи пред бившия партиен дом в деня, в който трябва да стане ясно дали управляващите от ГЕРБ ще успеят да съберат необходимите 120 подписа за внасяне на предложение за свикване на Велико Народно събрание и изготвяне на нова конституция. Към момента се знае, че БСП и ДПС няма да подкрепят инициативата, а подписите на ВМРО са под въпрос. Очаква се позицията на Воля и на 9 независими народни представители. Междувременно столичната община предупреди за възможни затруднения при придвижването в района. Без инциденти и напрежение премина 55-я ден от началото на протестите от нас. У нас недоволните от управлението за пореден път поискаха оставките на правителството и на главния прокурор, предсрочни избори и машинно гласуване. Въпреки призивите на организаторите на отровното трио при възможност протестиращите да останат на палатковия лагер пред Министерския съвет, традиционното им шествие стигна до Орлов мост. Освен в София протест имаше и в други градове на страната. Във Варна недоволните сформираха факелно шествие и замериха централата на ГЕРБ с яйца. Овладян е огънят между свиленградските села Щит и Равна гора. Стихията избухна с нощи малко след като беше потушен друг пожар в областта, затворил за няколко часа автомагистрала Марица. Каква е ситуацията към момента, ще ни каже Десислава Петкова. Добро утро! Добро утро. Към момента ситуацията тук е спокойна, за разлика от снощи, когато огънят имаше опасност да достигне до първите къщи в село Равна гора. Но каква е обстановката, ще ни каже сега областният управител на Хасково. Каква е обстановката? Добро утро. Към този момент пожарът е локализиран, но над 100 човека снощи, огнеборци, доброволци, горски служители и местно население се включиха в гасенето на пожара. Само след час очакваме и военните да пристигнат на место. Не е потушен пожара, така че работата по него ще продължи през целия ден. Както разбрахте, все още има вътрешни огнеща в локализирания пожар тук в Сакар планина. Очаква се тук да пристигне и главен комисар Николай Николов, директор на дирекция противопожарна безопасност, който ще даде повече за подробности. А обстановката тук остава сложна. Само вчера са избухнали 14 пожара. Ние оставаме да следим ситуацията. Благодаря ти, Десислава Петкова, за ситуацията за пожарите в Сакар планина. Цяла нощ пожарникари и горски следят стихията над Карлово. Огънят изпепелил над 40 декара Борова гора в региона, вече е овладян. Подробностите сега от Станислава Христозова. Добро утро, Станислава! Добро утро, колеги! Обстановката тук в Карлово е спокойна. Тази нощ имаше два екипа, които да дежурят и да следят евентуално да няма нови възпламенявания. Тлеещи огнища обаче все още има, затова точно в този момент тук се събират отново горските служители и огнеборци, за да вземат решение колко от тях ще потеглят отново нагоре, за да продължат да гасят с пръскачки и маркучи. По думите на директора на горското стопанство, в продължение на около 4-5 дни съществува риск отново да има възпламенявания. Затова и техните действия ще продължат. Повече подробности за това как ще премине днешния ден и какви са причините за възникване на пожара, очаквайте след малко в сутрешния блок. Благодаря ти, Станислава Христозова, за ситуацията с огнената стихия над Карлово. 188 нови случая на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени близо 6800 проби. Това показват данните на един информационен портал. Така, общия брой на положителните случаи в страната от началото на епидемията достигна 16454 души. В болница остават 737 пациенти, 62 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 132 повече през последните 24 часа. Расте и броят на жертвите. Още 13 души са загубили битката с болестта у нас през последното денонощие.
Гърция отложи началото на учебната година заради COVID-19. Училищата ще отворят на 14 септември. Това обяви образователният министър. Маски ще са длъжни да носят всички, и учители, и ученици. Те ще бъдат раздавани безплатно, както в държавните, така и в частните учебни заведения. Лекари ще посещават училищата, за да обясняват на учениците как да носят правилно маска и какви са другите предпазни мерки срещу заразата. Осигурени са дезинфектанти. Междучасията ще са по различно време. Училищата ще бъдат в готовност да преминат към онлайн обучение при необходимост. Доналд Тръмп посети Кеноша, който се превърна в център на расови вълнения. В този град, в щата Уисконсин, беше прострелян чернокож мъж и това предизвика протести и безредици. Американският президент отказа да се срещне с семейството на афроамериканеца Джейкъб Блейк, който вероятно ще остане парализиран след инцидента. Тръмп разговаря с органите на реда и собственици на магазини, понесли щети заради уличните вълнения. Доналд Тръмп посети Кеноша, въпреки призивите на местните власти да не го прави. Връщаме се у нас на финала полезна информация за пътуващите. До 18 часа днес движението при 149-я километър на автомагистрала Струма в посока Кулата ще се извършва само в изпреварващата лента заради ремонт. Карайте внимателно и по автомагистрала Марица, движението в участъка Димитровград Харманли от 57-я до 59-я километър в посока Пловдив се осъществява само в активната лента заради ремонт на фуга. Още проверена информация може да намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.